Capania. Na ni na na. Na na be. Na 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 na. You're gonna be alright. Oh, the day I go with them, they don't worry. Na na be. Just a little pic, gonna be alright. Здравейте! Здрасти! Уреден ден от извънредното положение. Да. Аз вече спрях да ги броя. О, я! Днес няма да чуете цифри, не сме в час по математика. Днес ще чуете полезни съвети за битката ни с вируса и актуална информация за неговото състояние. О, всъщност, важно! Как се пренася вирусът Корона-19? Подобно на другите причинители на заболявания на дихателните пътища, заразата е възможна както по въздушно капков път, основно при кихане и кашляне, но и при разговор. Да, да. Така и при топър до повърхностни и последващо докосване на носа, устата или очите със същата ръка. О, нищо не пипам. Имате ли въпрос? Нямате. Повтарям, останете си вкъщи. Довиждане. Ама аз исках да питам нещо. Добре. Ще си взема душ. Baby don't worry. About a bit. Just a little bit. Gonna be alright. Baby don't worry. About a bit. Just a little bit. Gonna be alright. Oh, хубаво, хубаво. Baby don't worry. About a thing, just a little pic, gonna be alright. Oh, hubabo, hubabo. Oh, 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 opa, opa, oh, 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 oh,